Добър ден, млади лъвчета! Млади лъвчета, да. Добър ден, млади лъвчета! В днешното видео отиваме отново в студиото. Една седмица след като ръката е татуирана и завършена. Станали сме 10 пъти по-красиви. Имаме за задача да снимаме един коледен giveaway, понеже правим раздаване и най-вероятно докато гледате това видео, то ще е свършило. Така че, за да не се случва това нещо, може да напоследвате в Instagram, за да участвате в бъдещите раздавания. Сега може да заповядате, аз съм скупил костюм на дядо Коледа и ще татуирам Снежанка. Но сега, на първо време, нека да отидем да разопаковаме това нещо, да го облекам върху моето красиво изтегнато тяло и да започнем снимките на това нещо, което вие виждате в Instagram и събира стотици хиляди гледания и харесвания. Айде да влизаме. Не се притесни. Виж, Гарфилд, какво правиш, бе? Ко си такова пашката? Бати разгонния п***. Намираме се в нашата съблекалня. Васко ела и затвори вратата, че не искам да ме гледат как се разгорещявам. Погледни вратата. Не го снимай това. Не, това задължително го махни оттам. Задължително го махни оттам. И сега ще е вътре, разбира се. Тук сме в едно подземие. Само това ще кажа. Анбоксинг на дядо Коледния костюм. Костюма е един размер. Струваше 40 лева реквизит. Това не е реквизита за 40 лева. Мери Крисмас. Има чула, брада. Това е робата. Майко... Не, ще ми стане. Ето е робата, унисекс. Изглежда супер. Това е номер 1. О май гад. Номер 2 е гащите. Гащите са за талия поне 2 метра обиколка. 2 метра обиколка на талията. И малко са къси, ама споко. Няма проблеми. Това микрофон направо ще го изсипя маняк, ако се прегърне още 5 пъти. Имаме брадата, шапката, разбира се, и цайс имаме. Не знам от кога дядо Коледа има очила, ами той винаги. Цайса е картие с най-високо качество на стъклото и на рамката, 20 карата злато. Стъклата са топ. Как изглеждам? Уникален дебил. Така ли? Ами дай да започваме, нека да се облека. Сега чакай, бе. Имаме и как са бе? Кубур? Нали кубур беше това? Колан, който... Колан. Виж каква технология е колана, човек. Свидим се да сложат един хубав механизъм, хубав колан. Това е лепка направо. Не знам, сега ще видим. Започваме с част 1. Почвам да се събличам, не. Така. Не дей ми снима гащче на банани. Чувствам се сексапилно. Представи си, 2 часа вечерта е. Легнала си на леглото и влизам в стаята така. Прекъсваш на ми так. Коя е предната, коя е задната част? Обясни ми. Чакай сега малко. Гледай сега. Това ли е предната или... Няма значение. Окей, сега тая слагам. О, ес. Добре, как да го слагам? Гледай! Чакай, човек. Ето. Добре, сега тая. Значи той затова е толкова кубур смешен измислен. Чакай да го видим. Виж сега каква е схемата. Виждаш? Ей сега какво става. Аз съм най-провокативният дядо Коледа на света. Тази година дядо Коледа ще е татуиран. Какво мислиш? Как съм? Ей, това е най-паянтовия и гаден костюм на света, да знаеш. Мисля да го вържа с Тиксо. Помогни ми. Не, брат, не. Това вече мина извън граници. Чакай, бе, какво стана, бе? Изхъби 20 лева в хартия Тиксо. Какво стана сега? Не, май работата е да сложа първо гащите, да се завия до тука и да стегна колана. Чакай малко сега. Как съм иначе? Дядо Коледа от Сливен от Алиекспрес, виж? Дядо Коледа ден живея на улицата. Ето. Така как съм? Какво мислиш? Чакай малко, чакай, бе. Така. Цайса. Приличам на човек с синдром на Даун. Как съм? Трудно ми е да говоря. Ох, как ми стягат тия очила, майко. Гледай сега какво става. Хо, време е за подаръци. Какво ще кажеш, Добре ли изглеждам? Добре. Как изглеждам? Странен ли съм? Да, особено с тиксото покрай колена. Те ли? Ами няма друг начин. Добре, да взема ли една турба? Нали да кажа? Подаръци, да бъркам отвътре и им прави три. Представи си сега, има едно момче, дето му правят консултация в момента, с какво впечатление ще остане. Майко, много ме срам да изгледа сега така. Как съм? Какво става, сакачи? Какво правите? Че е
Ела. Да. Специално го пуснах заради костюма. Какво става? Какво мислите? Какво мислиш? Пазя ли? Ами аз специално съм го култивирал за този момент. Покажи. Гей. Кой е това? Люти чушки. Люти чушки? Стига, бе! Яко. Това е сърце, братле. Това е сърце, 2 игли. Кога почнахте? Какво става? Идвам да нося подаръци. За вас подаръци няма да има. За нас няма? Не, няма. Кое ще има за хората? За хората да. За хората след малко ще снимаме един подарък. Специален. Кое е това тюксо хората? Тюксото е защото виж ми колана, виж кобура. Няма как да го защипя, разбираш? Много недомислен костюм. Виж ми устата, гледай. Вижте тонката как го боли. Вижте как го боли тонката. Не, това е много гадно място. Много гадно място е. Не, какво ще кажеш за този проект? Какъв сте, бе? Черно-бяло я не знам. От всичкото най-хубавото. Нали? Това е най-желаното. Ако сте фенове на татуировките и искате всяка седмица да получавате ново знание, новини и идеи, свързани с света на татуировките, може да се абонирате за нашата имейл бюлетина Тато Знания, където всяка седмица нашият екип от професионални татуисти ще ви изпраща и ще ви дава знание, свързано с света на татуировките и тайните, които другите татуисти не ви казват. Цъкнете долу и се абонирайте в описанието. Дайде да продължим нататък. Надявам се хората да не се шокират от присъствието ми. Дай да продължим за основната на клипа. Заповядай. Ела в другата стая да отидем. Нали? Нали, Петя? Абсолютно харесваме, да. Много ти подчертава формите на тялото. Много добре, нали? Обаче очилата придават страхотен ефект, между другото, нали? Стават, между другото, да. Мислех, че е малко по-зле. Вижте, човек, ако е красив, ако има хубаво тяло, нали, всичко ще му стои добре, разбираш? Нали щеше да му кътваш? Да, идеята да се вижда ръкава. Да, я виж. Така, давай. Вижте, какво прави Слави, стилист. Абе, много добре, даже май няма смисъл. Да, бе, няма смисъл да ги кътваме, да ги режем, да разваляме костюма, аз мислих да ги срежа. Така, бицарите да се видят, така комплексарченията. Така, хоп. Ево. Тук нямаш тъпци под брадата. Не, имаш бе. Да. Ами той ще се вижда, ако го махнеш. Да, без брадата. Брадата е изкуствена. Добре. Айде. Да разгледаме ли какво правят останалите? Цвети, какво правиш? Какво става? Как е? Какво мислите за костюма? Кефлите? Топе, какво правите ви? Ела, покажи татуировката на Цвети. Така, в процес. Надяваме се да си се облякал колените прашки. Разбира се, отдолу съм с фул костюм, фул боди сет имам. Коледни прашки, червени. И ти в днешната тематика, и ти в червено работиш, нали? Ами това, много як самурай, между другото. Момчета, какво мислите за екипа? Какво ще кажете? Един път ли е? Вие какво правите? Това име Дракон. Изцяло от гърдата. Много як проект, много смел. Якото е, че е фрикенд от рамото. Те ли? Да. Втори такъв няма да има. Така е. Как ти дойде идеята за толкова голямо нещо като цяло? Защото виждам, че имаш други татуси по-малки такива, ама... Интересно, наистина, аз се го представях малко по-малък, като дойдох първия път. Той не вика, защо не го направите малко по-голям? Аз малко се стреснах, въпреки че не им казах. Обаче, като го направи, наистина се изкефих. По-добре, нали? Да. По-голямото е по-добре. Много по-добре. Да. Така е живота, между Да. Всичко по-голямо е по-добре. Само големи татуировки се правят тук, аз малки татуировки. Не, това са за жени работи. Чакаме Снежанка, идва от страната на чудесата. Нали от Аляска идваха? Елфите или какви бяха? От Аляска. Къде му беше базата на този червения? Исландия. Исландия. Яко. Разговам ли са тук? Виждат ли ми са космите на корема? Ще направим повече гледания. Добре. Еми, хубаво, чакаме модела. Въпреки, че сега няма да правим точно Снежанка, ще е малко по-друго. Ко? То в интерес на истината, виж сега, чакай да покажа аз. Виж кой трябва да носи, който ще е Снежанка. Мъж. Ако го обличеш, ще признавам. Ето, заповядай. Без панталони, ли? Служи го на панталона си, бе. С панталони направо ще се скъсат. Не, не прекаляваме. Прекаляваме, не го прави. Дай да си я пазим все пак за... Да, айде да си я пазим. Това е за тънка талия. И та на крак. Няма да стане, това ти става само на единия крак, бе, човек. Дей ще скъсаш реквизита, знаеш колко пари съм дал за това? 20 лева, излезе. Да, трябваше нов потник да инвестирам. Да инвестирам в себе си. Виж, хората инвестират в знания, аз инвестирам в себе си. Нови потници. Дядо Коледа с iPhone, да. При мен Коледа подарни.
Слагам си ръкавици, за да е по-професионално. Ей сега, да, добре. Най-важно. Чекай сега. Подготви се за прегледа за хемороиди. Ама, трябва да ме снимаш, да ми се вижда татуировката. Да. Разбираш? Виж Печо. Ау, виж, и аз снимай докъде ми стигат крачолите. Виж ми крачолите. И между другото, официален спонсор са ми Рибук. Така, ела да покажем нещо малко по-различно и необикновено. Снимай. Малко по-различен стил. Нещо необичайно. Тон, какво ще кажеш? Само Васко, трябва да прикачиш снимки от профила на Недислав Татуер. Нетката, не случайно съм го избрал за тази татуировка, просто е уникален. Фрихенд е всичко, направи сигурно 10 скици, за да се спрем до тази. Това е общо взето, изцяло рисуване на ръка, идеята, която имах да се направя. Сега ще докарай скиците нетката. Истински художник си. Откъде ти дойде музата? Той ми каза какво иска. Така, много ма дразни, нямаме джобови този костюм, бе, човек. Искаш да покажем хил на тия резултат? Мина седмица и 5 дни, да, със сигурност ти можеш. Страхотно, аз още на третия ден бях готов. Колко гледания има клипа? 4000. За първи клип сме бахте ударнати. Ето, показвам ти. На живо, 4100 гледания. Колко абоната сме качили? Това е призив да се абонирате, разбира се. 50 абоната, брат. 50 фена. Знаеш какво да направим? За да направим това видео интересно, още по-интересно, повече от всякога, дай да седнем да направим дизайна за това. Сега ли? Да, точно сега. Стига. Ари, какво правиш? Дай, ела, айде да си помислим. Айде, имаш следваща седмица ме татуираш. Татуирам цялото си тяло, епизод 3, 4, 5. Не знам кой епизод е вече. Защо? Какво ще правиш иначе? Тя почивката е за слабаците. Опа, извиняй. Извиних се на стола. Да, ще помислих, това е Цвете. Ама тя е облечена в сиво и е толкова дребна и викам, това е Цвете. Се блъснах в стола. Тако, какво? Виж, ти си проморен вече, що почна да се извиняваш на стола. Извинявам се на стола. Ама това ще стане за 20 минути, бе, човек. Ма той е готов. Ама дай да го видим, да го покажем, да малко да се направим, че работим. Покажи да малко да надъхаме следващия клип. Хората да се възбудят. Значи, не случайно, преди да правиш, нали, такова, първо се целуваш, други неща и така нататък. За да увеличиш екстаза, така, настроението преди цялата ситуация, за да може да... Искам да прочета един коментар, молята. Четем коментари на наши фенове. Почти съм там. Ето, Миро. Мислил ли си за някакъв татус и на корема? Аз като момиче го намирам за много секция. Много какво? Секция. Много секция. Много секция. Си много шкаф. Колко е откровени се каза, че умираш от краката. Е много ясно. Скучни работи, батие. Давай, татуирай му лицето. Как е? То ми заповядва да се татуирам лицето, а? Аз съм за. Какво се занимаваш с този бавно развиващия рижав букук? Това става въпрос за сакати. Колко струва една татуировка? Не, че искам, просто ми е интересно. Този въпрос е много силен. Все едно да кажеш колко струва една кола. Каква кола? Какъв модел? С какъв двигател? Какво значи колко? Около 1000. Аврич, между другото, средно аритметично на всички коли. Направо на всички коли. Миро, аз съм готов дизайна. Айде, дай да видя. Моля та. Добре. Това е тая машина за месо. Просто, знаеш какво? Просто пусни да работи машината. Вижте как е ценообразуването при нас. Пусни да работи. Ай, ти без да си я пуснал тя... Дай. Ага. Гледай как се дига. Ма, това е много шумно, бе. Вече 3 евро трябва да плащаш. На празен ход просто. Преди това така са се татуирали хората. Това е да се завърнеш в миналото. Как беше този филм, бе? Завръщане в бъдещето. Алекс, ела да покажем дизайна само. Ето го. Следващото видео. Може би ще е това. Не се знае. Сократ. Вътрешната част на ръкава. Завършваме ръкава край. Това е, нали? От ръкава, да. От ръкава, да. Стоя толкова така. Това е. Стой. Вътрешната част. Снимай. Целта е да стане реалистична статуя на Сократ. Добре, стискаме се ръцете, следващия клип.
А сега е време да покажем финалните резултати на хората в студиото, да видите какви татуировки правят. И ако искате и вие такава татуировка, може да запазите напълно безплатна консултация от линка в описанието в Тату Студио ин Кемпера, най-високо оценен тату студио в град София. Бонзай ли? Бонзай е топ. По-здрав от всякога. На 500 години. С камъни от Индийския океан. Тихия океан, може би, ако е там някъде в географията. Днес тъкмо го отрязах малко, го подравних, че много буен расте. Той като косата ми буен. Насякъде расте.